вика, кае, коги, коги. Йоси, вика, беше млад, така, още подрастваше, не разбираше пророческите сънища, обаче ги сподели на братята си, на майка си, на баща си, че е видял 12 звезди, слънцето и луната да му се покланят. Е, после замина да се играе на чилик с овцете, обаче баща му запази тези думи в сърцето си. За кое го казвам това? Това е като продължение, когато получиш лично пророчество, без значение дали ще бъде съновидение, без значение дали е явяване на ангел или човек. И той човек, те наречения пророк, не е задължително дори да има и пророческо служение, та да е известен. Може да бъде неизвестен. Може за даден момент Бог е имал него под ръка да ти каже. Или докато си пява песен, така в духа, в Святия Дух имам предвид. Някакви стихове така са наредили, които странно защо знаеш, че ти не си ги измислил, но са наредили. Дали текст на песен, дали някакви изречения и Бог по този начин ти е говорил. Както казах в предната част, добре е тия неща да се запишат с дата, за да можеш да следиш за тяхното изпълнение, т.е. дали са били наистина от Бога, защото ние трябва да ги изпитваме тия работи, и да съдействаш за тяхното изпълнение. С кръстени ръце пред Бога не се стои. Той ти казва неговото намерение и очаква от нас съдействие да бъдем заедно, кооперация, да работим за изпълнението на тая работа. И Йосиф така, той не ги разбираш, че работи, каза на баща си, баща му запази тези думи в сърцето си. Баща му опитен беше. Знаеш, като получиш слово от Бога или сън, че трябва да го запазиш. Това си го правих през търсачката, го търсих. Защото Мириам или Дева Мария, както я знаем, майката на нашия Господ Исус Христос, когато се яви ангела, архангела, Гавриил да я оповести, тя му рече, ето ма тука, ето Господнята слугиня да бъде, както си казал, не му се опъна, не изрази неверие, само малко очудване, как ще стане това за бременяване, като аз мъж не познавам. Той викаш, тика, тия работи не ги разбираш, то може и по друг начин, свише, Святия Дух ще осени и буквално ще вложи това дете в утробата ти, като творческо чудо. И тя вика, спазваше тия думи в сърцето си. Тя ги спазваше. Като задава глагола спазваше, ме излезе историята от Стария Завет. Също жителите на една хълмистата земя около Юдея спазваха или запомниха или внимаваха на думите, които се говориха и за Йоан Кръстител, който пък е братовчет на Исус Христос. И неговото зачеване също става с немалки проблеми и препятствия. Тоест имаме зачеване след нормалното време на зачеване на земята, когато на жената, когато тя влязла в тъй наречения климактериум и не може вече да ражда, не е плодоносна. Обикновено тия случки има в Стария Завет, но имаме и в Новия Завет. И баща му, след като беше онемял, защото малко така се усъмни в той, което му казва същият архангел Гавриил или ангел Гавриил, после като проговори след раждането на детето, те искаха да го обрежат, нали, и да го кръстят Захария, да носи рода, името на рода. Тъйка не, майката настояваше, не Йок, Йоан ще е името му. Тъйка, ма Бука, ти, няма никой Йоан, твоето и вашия род, ма Захария ще се каза, ма Шугър, ма Шугър ще става така. Сладък, хубав, какъв той Йоан? Отида да питат баща, ма викат, how much, вика? И той, нали, няма. Значи 9 месеца ще мълчиш, другия път се научиш да вярваш на ангела като себе. И взе една дъщица,
извъглен е скреда с химически молив му написа. Йоан е името му. Ай, съвременно време на таблета го написа. И те се очудиха, и тая имаше пророчество, и той каза, да, и ти, детенце, пророк на Всевишния ще се нарече, защото ще ходиш пред лицето му да оправиш пътища, и така нататък. И така нататък, и така нататък. И всички внимаваха на това детенце, запазваха, спазваха тия думи. Тоест, когато се каже, че някой спазва тия думи, какво значи да спазваш? Интересен български глагол. Спазвам правилата за движението, автобус в момента спазва правилата, стопа за движение. Защото ако не ги спазва, там можеш да го отнесе гумите. Спазваш, подравняваш се според словото. Запазваш го в сърцето си, т.е. не го ставаш, абе то беше, ама ко ми речи, Ган каза, аз май забраев, Тоест, вземаш го на сериозно. Размисляваш за това, изпитваш го, живееш с това, ставаш, лягаш, държиш го някъде на видно място. Това е като да получиш подарък. Подарък от някой скъп човек и го слагаш на видно място и всеки ден ставаш и го гледаш. От ляво го гледаш, от дясно го гледаш и т.н. и т.н. Това е да спазваш. Да запазиш Божието Слово в сърцето си, даденото Божие Слово като пророчество, да се съобразяваш с Него, да подреждаш пътищата си спрямо с Него, защото от времето на получаването до времето на изпълнението може мина 9 месеца, ако става дума за раждане на дете, минимално. Тоест имаме подготовка за раждане на дете, както един баща, след като разбере, че жена му е бременна, той спазва това състояние. Той почва да се подготвя. Сега ще трябва кошара. Дай да варим гората за дърва. Дай да сечем. Дай пред дърводелеца. Дай направим люката. Дай той. Дай онуй. Кои момче ще взимаме малко по-сини работи. Кои момиче малко по-розови работи. Баби, маби всички се нарежат. Всеки почва да гласи. Тоест имаме момент на прегласане, на гласене, на подготовка спрямо това събитие, ако му вярваш. Като не му вярваш и кажеш, ами Господ, като кажа, ще го направи с мене или без мене, да бъде волята Господня, ние сме черви и нищожни. И тотелин ще стане, дори може и чрез тебе да не стане, защото ако ние активно не се участваме с Бога, той ще намери някой друг чрез него да стане. И ние ще го видим изпълнението на това, което Бог е говорил, но ще сме извън вратата. И като е време да го направи, ти не си подготвен, какво правиш? Тоест винаги имаме подготовка. Получаване на словото, приемане, първоначално изпитване на словото, после имаме съобразяване, запазване в сърцето, чакане, лелеяне, това да се сбъдне. Подготовка на човека, на който е казано, че ти ще бъдеш майка на месията, ти ще бъдеш баща на месията, жената ще зачене, девицата ще зачене. Той ще стане, но и ще стане, аз ще изведа от тук, аз ще изведа от там. Тоест, имаме подготовка. Той не може да те просто чисто го чу и на другия ден вече си стегнал раницата. Може да стегнеш, ама тази раница може да стои 9 месеца там. И накрая се окаже, че трябва не става раница само, ами още две каруци да стегнеш. Има и вариант, нищо да не може да стегнеш, още като се е казало през нощта да избягаш. Без ляб да вземеш в нощвите и без мая да бягаш с безкласници лябове. Тъй, че тези неща ние трябва като дойде словото да го спазваме в сърцето. Затова я казвам да го запишеш, да го запаметиш, да се го набиш в главата, да размишляваш върху него, да го изпитваш, да се молиш на Господ за допълнителни така да се каже, инструкции, напътствия, разяснявания, потвърждаване чрез други хора. Или стандартното нещо, че ако получиш слово, трябва да имаш или пророчество, или съновидение, трябва Господ да ти го потвърди с три стиха минимално. Три стиха минимално от Библията, които да вървят в синхрон с това нещо. Т.е. да не е извадено от контекста, да не е от някакъв фалшив дух. И тези стихови трябва да са два от Новия Завет и един от Стария Завет. Това е минимум. Три стиха, нали? Така стандартни християни правят. Защото съновидение и такива работи може да ти ги продуцира и някакъв друг дух, принципно. И ако кажеш, ама някакъв друг човек да ми го потвърди, той Сатана също си има свои хора, дето могат да ти кажат някой лав муабет и ета в карацки реч. Или да намери някой замътя на ето където не. Тъй, че винаги словото е последния
първия, последния и редовния филтър, чрез когото ние всъщност тези неща ги, така да се каже, преценим. Без стихове, без потвърждение от стихове. Святия Дух всъщност няма да действа и няма да говори. Трябва да имаме винаги потвърждение от стихове. Да спазваме това, което сме чули, да го запазваме, да се подреждаме според него, да се подготвяме и да го имаме за нещо важно, за нещо скъпоценно, за нещо с първокласна величина. Спазваше означава подреждане на приоритетите.